Здравейте хора! Много се радвам да ме видите и да ме чуете. Днеска четеме притча номер 20, защото сме дата 20 и продължаваме по същество. Аз ще се радвам, ако ударите по един лайк, може да споделите това видео с вашите приятели, за да стигне до повече хора. Окей. Притча 20. Виното е присмивач, а спиртното питие е крамолник. И който се увлича по тях, не е благоразумен. Заплахата на царя е като рев на лъв. Който го дразни, съгрешава против своя живот. Чест е за човека да страни от препирня, а всеки безумен се впуска в раздори. Ленивият не иска да оре поради зимата, затова когато потърси пожетва, не намира нищо. Намерението в сърцето на човека е като дълбока вода, но разумен човек ще го извади. Много човеци разгласяват всеки своята доброта, но кой може да намери верен човек? Праведният човек ходи в непорочността си, блажени са децата му след него. Цар, който седи на съдебен престол, с очите си пресява всяко зло. Кой може да каже: очистих сърцето си, чист съм от греховете си? Различните грамове и различни мерки, и двете са мерзост пред Господа. Даже и детето се познава по постъпките му. Делата му чисти ли са и прави ли са? Ухо да слуша и око да гледа. Господ е направил и двете. Не обичай спането, за да не осиромашееш. Отвори си очите и ще се наситиш с хляб. Лошо е, казва купувачът, а когато отмине, тогава се хвали с покупката. Има злато и изобилие, драгоценни камъни, но устните, които изричат знание, са скъпоценно украшение. Вземи дрехата на този, който поръчителства за чужд, и я задръж в залог, ако го е направил за чужда жена. Хляб, спечелен с лъжа, е сладък на човека, но после устата му ще се напълнят с камъчета. Намеренията се утвърждават чрез съвещание. Затова с мъдри съвети води война. Клеветникът обхожда и открива тайни. Затова не се събирай с онзи, който ласкае с устните си. Който злослови за баща си или майка си, светилникът му ще изгасне в най-мрачна тъмнина. На имуществото, което бързо се придобива от начало, сетнината не ще бъде благословена. Да не речеш: ще въздам за злото. Почакай Господа и Той ще ти избави. Различни грамове са мерзост пред Господа, и неверните теглилки не са добри. Стъпките на човека се насочват от Господа. Тогава как може да познае човек пътя си? Приимка е за човека да дава прибързано оброк и след като се е обрекал, тогава да се разкаива. Мъдрият цар пресява нечестивите и докарва върху тях колелото на вършачката. Духът на човека е светилото Господне, което изпитва вътрешния човек. Милост и истина пазят царя, и той поддържа престола си с милост. Славата на младите е силата им, и украшението на старците са белите им коси. Удари и рани очистват злото. Боят прочиства вътрешния човек. Интересно завършва притча номер 20. Вярвам, че всеки от нас е взел частица от Божията поука и Божията мъдрост. Ще се радвам следващия път пак да се видиме.